Съгласно подписания договор с професионален футболен клуб ЦСК, до 4 февруари плащане от страна на червените по сметката на ПФК Бероя не е извършено. При така стеклите си обстоятелства Венцислав Христов остава футболист на Бероя. Той има договор с тима до лятото на 2015 година. За неизпълнение ангажимент Бероя ще потърси компенсация от ЦСК се казва с пресъобщение, изпратено до медиите. Старозагорци са на подготовка в турския курорт Аланя и в четвърта ще изиграят първата си контролна среща. Перойци ще срещнат грузинския първодивизионен Мерани, мъртвили Грузия от 17 часа на един от терените край комплекс Голд Сити край Аланя.